Гимназията е училище, което изгражда и запазва най-доброто в поколенията. Обичам гимназията. Добър ден, уважаеми гости, уважаема госпожо директор, заместник директор, уважаеми ученици, скъпи колеги. За мен е огромно вълнение и огромна чест да представя всички тези прекрасни деца, които съставляват ученическия общински съвет на община Горна Оряховица. Сега са учениците, да видите на какво съм ги научила. Аз съм като една съща рада госпожина днес на изпит. Благодаря ви. Отегляш на далечен път. Редят се Серес, Цариград, Одеса. Званието почетен измерливец се връчва на госпожа Светла Драганова, дългогодишен директор на училището. Вълнението на вашите съученици, които тази вечер са актьори. И така, първо действие. страхотен. И запазихме сега с нова избор за живота ми чувани ритми.
Сложа се теза, живота формулира си в точка теза. Забив земята поглед, да пада на колене, на бърза пада да ни дъвкогава. Да не е романтик, критик, велик или кретен. Всички сте работни, изберете си ден, изберете си ден. Ето това е колектив. Силни аплодисменти, дами и господа! Освен, че образоват, могат да се забавляват, дори и да пеят. Дано до всяко добро същество да застане поне